Здравейте! Та допълнителното това, което исках да допълня с камерите и с шуметрата у нас прямо така ремонтна, неремонтната проверка, не проверка спрямо на момент състояние в, на 24 часа в 7, седмицата да е по-лесно в деня, в месеца. Не е много приятно, защото с намалянето на населението, а пък и като гледате нещо по-положително спрямо и променящата среда относно малото подрастващо поколение, от хигиена гледна точка не е много хубаво да живеем в басейн вътре без кислородна маска и бутилка. Ама не съмнявам се да можете да, ако нямате вана, да бъдете вътре, да видим дали ще излезете изобщо живи. Това е коментиране по някакъв начин, по който и да целите. Да, и да ма целите директно до военно-медицинска академия, сте си пили бананите и кайсиите, и прасковите, и мандарините, и ананаса, и продължението от плодове, и зеленчуци, после и меса. Но вие си плащате сметката, другата разлика, знаете, лекарство е така.